Група Юрум е прогресивна музикална турска група с милиони почитатели в и извън Турция. През годините членовете на групата нееднократно са били нападани от турските власти, бити и арестувани. По-настоящем те се намират в затвора без съд и присъда. Тяхното престъпление е музиката им. Музика с послания против експлоатацията, потисничеството, против фашизма. Турската власт реши, че може да запуши гласа на истината с репресии, но никакъв затвор не може да задържи идеите. Свобода за групи Юрум, не на фашизма.